Здравейте хора, аз съм Алекс, тук при мен е Паци и Никола. И нямаше клипове, защото имах доста проблемки с бандикама. Щото да правя такива работи на бандикам на другите и взе, че ми се избазикам. Което не е желано нещо. Ще започнем поредите на синглплеер на Minecraft, ще снимам на FIFA и CS. Сега искам коментари отдолу на кои игри да играя. Ще играя на Heroes and Generals, тук това го пропуснах. И лигата нещо ми се бъгна, затова не играем. Така. Окей, като мой ще ми оправиш. Какво друго? Нямам си идея. Сега... Да играем. Да. Снимах... Да, май да снимам на Transformice. Сега. Алекс да си... Чакайте, тук проблеми с купата имам. Пората от града е Паци. Окей, сега ще го пробваме. Ако не хареса, ще го играем. Сега не може да си го напиша. Adventure Quest Worlds официал сайт. Много ми излиза. Аз трябва да вляза в Google. Да, така се пише Google, не знаете. С двегата, с триота. Много го пиша аз. Там. Да, това е. Та хора, сега... не мокни там, бе. Че правя много важен клип. Така. Какво говорих? Сега, ще има по-малко клипове тази седмица, или повече, няма си идея. Добре, ще гледам сега да назоба много клипове и да ги качвам, защото няма да имам много възможности да снимам. Поради проблеми. Не проблеми, имам много задължения. И затова. Трайте си там, лайкове, коментари там, каквото искате правете. Благодаря, че гледахте, аз бях Алекс и чао. Ще се върна, когато почнем да играем Хора, тук сме. Вече почнах, пише ми тобато, тук гледам някакви турски сериали. Чакаме. Цъкаме то. Готово, цъкна го. Не че ти виждам никнейма, виждам си само моя. Аз съм отпреде. Ходи просто отпреде. Аз съм така да те спамвал. Така си ти май са тук. Убил. То убих, сега тебе. И то убих. Тебе трябва ли да те убия? Не, това не трябва. Need more help. Не, благодаря. Бати тъпата игра. Умира, бе. Дебелак, умира, бе. Сега цъкаме гота. Клип, да вика, дай ти на дебеля. И като дойде... бе, то няма да умре, значи. Гледай го, бе, то секрет. Achievement Badge.
Готов. Какъв е този, вяра умира, бе. Този в големия замък много на голям цепеняк, бе. Той ще ме уби, той ме покърти. Ще викна бука ти тук да те изяде. Аре, умира, бе, дебелак. Това умря. Лева лъп. Ти намерил. Аз съм на повече кръв от тебе, бара, умира, бе, нуп. Те па се спамват пак, бе, да ви... Откъде, бе? Откъде го купи? Там има едно skip tutorial. Цъкни skip tutorial, после skip и тук вече са хората. Аре, умира, аз ще го убия, това по-мизек и лает делфин. Да, и после skip. Как се казваш? Пред един замък, влизам в замък. Ми да вляза в замък, аре влизай вътре. Тук ще закола един пред него един скелет, ма дразим тук по-долу. Ще изкърта... Мис, ма какъв пропуск? Тук. Къде гледаш кой левел си? Ранг де... втори левел, да? Аз съм трети левел. Не знам откъде да си купа. И къде е магазин? Кой е магазин? Сега си нямам. What? Аз вече съм магиосник. Не съм. И какво? 9. Що ми говори на китайски? Cleric down. Shop. Може. Buy. Аз си купих нови мечове. Какво? Ето това трябва да си много тъп, да не го знаеш. И това дед пати го казва. The gate is locked. Talk. Sealing out the iron. И аз какво да направя? Това трябва да го спаса или да го изяма, ако искаш. Quest. Enter the quest. Accept. А сега ще вдигна четвърти. In progress. Accept. Enter the gates in progress. Трети. Влизането във вратите в прогрес. Да, аз си купих вече мечове. Без много боси. Не. Връща се назад и там има едно човенце с стрелка отгоре над главата. Удивителен по-точно. Цъкаш го на него, първото той ти излиза там shop. Enter the gates
Една от 4-та степен. Quest in progress. Туп. Аз купих един отцепен май човек, бах ти силния. Аз си взех още пари в момента. Аз ги печела в шоп. И армор, искам да си купа армор. Бай. Аз купих си армор, сега ще си купа каска. Те сами се слагат на титъпли си. Ама си нямам идея какво да правя. Аз продадох меч. Да, ти да влеси да не ги ползваш. Аз отивам до банката. Adventure Coin Shop, buy coins. И сега ще ти дам пари, ти тъпли си. То не е ли малко нахален, бе, виж какво иска. Аз нямам гащи. Аз нямам пари, си купа наденица. Мап. Guardian Tower. Gear. На мен не ми си игра това. Хора, благодаря, че гледахте тази тъпичка игра. Аз бях Алекс Чел.